Хирурзи в Лондон съобщават за скок на тежките наранявания, свързани с електрически велосипеди, което оказва сериозен натиск върху травматологичните отделения на Националната здравна служба. BBC споменава за няколко инцидента с електрически велосипеди в кралската лондонска болница в Уайтчапъл. 32 годишен, здрав и във форма студент. Преди няколко дни е паднал от електрически велосипед, получавайки закрита фрактура на лявото тибиално плато. Друг случай е свързан с 6-годишно момиченце на име Фрида, ударено от електрически велосипед. Вследствие има закрита фрактура на големият и малкият пищял. Хирургът Джейсън Пател вижда все повече подобни случаи. Това е огромно бреме за нашия отдел и съм сигурен, че е същото в целия Лондон, казва той. Ако можем да намалим броя на пациентите, постъпващи с такива наранявания, това би било чудесно за пациентите, разбира се, но също така би свалило огромен натиск от нас в Националната здравна служба. Джейсън се занимава с травми на долните крайници. Малко по-надолу по коридора неговият колега Ник Арести се занимава с горните крайници. Ник обяснява, че самият той е колоездач и насърчава хората да карат велосипед в полза на здравето си. Но той има сериозни притеснения относно електрическите велосипеди. Той каза: това, което забелязахме при електрическите велосипеди, е, че скоростта, с която хората падат от тях, е много по-висока и в резултат на това нараняванията са много по-тежки. Той ни показва рентгенови снимки на човек, счупил ключица. Арести обяснява, че при електрическите велосипеди нараняванията, които наблюдават, са много по-тежки и като такива, хората трудно се връщат към нормалния си живот. Ник и Джейсън се съгласяват, че наблюдават все по-често подобни случаи с течение на времето и смятат, че индустрията се нуждае от по-добра регулация. Трябва да направим нещо по въпроса. Не мисля, че можем да оставим това да продължи, казва Джейсън. През последните дни, разбира се, хиляди лондончани са използвали електрически велосипеди, за да се справят с стачките. За мнозина това е бил основен начин за придвижване. По-настоящем всеки на възраст 14 или повече години може законно да кара електрически велосипед. Мощността на мотора на велосипеда трябва да бъде ограничена до 250 вата, а моторът не трябва да може да го задвижва по-бързо от 25 км в час, съгласно правителствените разпоредби. Комисарят по пешеходно и велосипедно движение на Лондон Уил Норман казва, че правилата се нуждаят от промяна и че по-добра регулация на електрическите велосипеди под наем може да е на път. Трябва да гарантираме, че превозните средства са безопасни, че има места за паркиране, че не са разпръснати навсякъде и че батериите са безопасни, казва той. Много съм доволен, че правителството вече посочи в своя законопроект за деволюция за Англия, че Лондон и други градове в Обединеното кралство ще получат повече правомощия. Така че отново да можем да започнем да регулираме това, за да гарантираме, че те са безопасни за хората да ги използват и управляват, докато се придвижват. Законопроектът в момента преминава през парламента и все още няма определена дата кога ще бъде приет. Дънкан Долимор, ръководител на кампаниите в Cycling UK, които са членове на Electric Bike Alliance, се противопоставя на регулирането на употребата на електрически велосипеди. Разходите за здравни проблеми, свързани с липсата на физическа активност за Националната здравна служба всяка година са 7,4 милиарда паунда, а колоезденето спестява 1 милиард паунда. Наблюдаваме леко нарастване на броя на инцидентите с наети електрически велосипеди в Лондон, но ползите за здравето от колоезденето надвишават рисковете в съотношение около 20 към 1.